Ако искаш да разбереш колко и какви профилактични изследвания да си правиш, за да си сигурен, че здравето ти е перфектно, а не да се надяваш на такова, остани до край. На първо място кръвната картина. Левкоцити, тромбоцити, хемоглобин и редица други показатели, които могат да дадат обща оценка за състоянието на организма ти. Ако имаш понижена имунна система или наличие на каквито и да е възпалителни процеси, ако често чувстваш необичайна липса на енергия, която може да е породена именно поради желязодефицитна анемия, или цялостният профил и състоянието на кръвта ти не са в добро състояние, то цялата тази информация ще бъде отразена в кръвната картина. Второто и много важно, разбира се, е биохимията и липидния профил. Там ще бъдат отразени нивата на глюкоза, холестерол и триглицериди в кръвта, както и чернодробните и бъбречните ви показатели. Тези показатели ще дадат информация за сърдечно-съдовата ви система, за енергийния метаболизъм, работата на основния филтър в човешкото ви тяло, който отговаря за неговата детоксикация, а именно бъбреците и черния дроб. Приятели, ако стойностите, особено на последните, са перфектни, това автоматично отнема нуждата да си давате парите излишно